Дълго си мислих какво да си купя с парите от YouTube и мислих и май го измислих. Реших да си купя самолет. Да, ще си купя самолет, защото ми писна от тези кризи и искам да си пътувам до която си точка реша по целия свят. И мога да си купя самолет с парите от YouTube. Какво си мисли, че не мога? Мога! Ето го! И сега някои умници ще кажат пак, ама ти не можеш с такъв самолет да кацаш на което си поискаш летище. Граници са затворени и така нататък, много е голям. Аз затова съм си подготвил, защото вижте какво става тук. Виждате ли? Даже имам и вътре и хеликоптер. И мога с хеликоптерчето даже не на пистата, а директно на плажа да кацна. Еми... Така е, който има YouTube канал, получава пари от YouTube, може да си купува самолети. Забравих да ви кажа добро утро, въпреки че в момента при вас няма да е утро, а ще е вечер. Но при мен е утро и всяко утро трябва да започва с една хубава, здравословна закуска. Сега ще ви покажа какво закусвам аз. Ако не си правите здравословна закуска, едва ли ще имате много шансове за успех, защото деня трябва да започва с енергия и правилната закуска ще ви даде точно това. Затова ще сложим малко протеинче, за да растат мускулите, а не шкембенцата. Слагаме две лъжички протеинче на прах. Слагам си увесени ядки. Две лъжици увесени ядки, да ни набавят въглехидрати. Ще сложим други ядки. Бразилски орех и макадамия. Ще сложим съвсем малко. Между другото и бразилски орех и макадамията са едни от най-здравословните ядки. Ето го бразилското орехче. Какво представлява? Макадамията е 100% без холестерол. Съдържат много хубави мазнини, омега-3 мастни киселини, най-различни витамини, добре са за имунната система, за сърцето, за кожата, страхотен антидепресант. Ако благодарение на готвената обстановка имате проблеми с нервите и спадате в депресии, те са добър вариант да се оправите. Сега, гледайте да не прекалявате с ядките, защото с ядките също може да се надебелее, между другото. То с тези ядки няма как да прекалите, да ви кажа, защото ако прекалим с ядките, ще се разорим. Цената им е такава хубава, че, какво да ви кажа, по-маличко. Така, ще сложим половин ябълка. Преди бях на банан и честно казано, с банан е по-вкусно. Да, обаче, лятото дойде, а пък нещо ни отслабваме достатъчно бързо, затова банана се сменя с ябълка. И сега за женската аудитория, специално. Да, от плодове също може да надебелеете. Повечето дами не го знаят това нещо, нали, Георги? Така че, особено когато се качвате, когато се хапвате, не качвате, те после се качват нещата. Когато се хапвате плодове, е така преди лягане, диничка, ох, тая диничка, проверявайте първо какво съдържат. Пъпешче, диничка, прасковки, съдържат много захар. Захари, ето направо като казах захари, гърлото ми се стегна, защото не съм ял захари с месеци. Глюкоза, фруктоза, така, те не случайно са сладички на вкус. Защо си мислите, че са сладички? Така, относно плодовете, всичко се окастря, за да можем по-бързо да се приведем в една добра форма. И последното нещо, да не забравяме нещо, което остана, е да сложим мед. Защото без мед всичкото това, първо, че няма да е толкова вкусно и второ, няма да е толкова здравословно. Медът е една от най-добрите храни и ако искате да живеете 100 години като мен, защото това съм си го подготвил,
ще си хапвате всеки ден медец. Една лъжичка слагаме за вкус. Много е важно да го уберете с пръст и после си оближите пръста. Между другото, тук е мястото да благодаря на Биокали и в частност на Борис за това, че ми пратиха този невероятен медец. Ако ви интересува повече и ако искате да си удължите живота, ще съм дал повече информация в описанието под видеото. И аз ви предлагам, докато аз се джуркам шейкърчето и здравословната закуска, да проверим това дали е затегнато, защото няколко пъти не проверявам дали е затегнато нощчетата отдолу. И цялото количество се изсипва много приятно. Докато го джуркаме, аз ви предлагам да гледате едно приятно интро и след това да си поговорим повече за YouTube. Малко джуркане му трябва. Интро. Какво мразим всички ние най-много? Това са празните приказки. Затова нека да преминем директно към същността на това видео и да ви покажа моя YouTube канал. Ето в момента се намираме в Channel Analytics, статистиката на моя YouTube канал. Ще зададем като период Lifetime. И веднага може да видите, че за целият период, откакто аз развивам моя YouTube канал, съм направил около 1 милион, малко над 1 милион гледания и 3552 долара печалба от YouTube AdSense рекламките. 3550 долара. Много ли е, малко ли е, за всеки е различно. За някои това може да са много сериозни пари, за други да бъдат като трохи в океана. Имайте предвид, че тази сума, този трафик е генериран основно за може би около година и половина, защото ако погледнем долу графиката, ще видите, че краят на ноември-декември 2019 година е било времето, когато съм започнал да качвам по-редовно, т.е. всяка седмица, по едно видео всяка една седмица. Преди това съм качвал по 1-2 видеа на месец, което е крайно недостатъчно и ако искате да развивате успешен YouTube канал, то вие трябва да правите поне по едно видео на седмица. Ако имате възможност, две, ще бъде още по-добре. И точно поради тази причина може да видите, че след декември месец 2019 трафика започва значително да се качва, като тук е в своя пик и в момента е намаляло. Те в момента YouTube правят и някакви апдейти, защото ми прави впечатление, че голяма част от статистиката е неточна и невярна. Около няколко стотин абоната загубих за един ден, след това се възстановиха част от тях. Гледам, че трафика и приходите са по-малки, но това са нормални неща. YouTube периодично се прави чистки на стари, непотвърдени, несъществуващи, нереални акаунти и е нормално в определени периоди от време да има някаква игра на графиката в статистиките. Ако отидем директно на приходите, може да видите, че в момента съм паднал на 7, 8, 9, 12 долара. Това са на ден приходите. Преди това са били 20, имам тук 30, 17, 19, 20 пак. Като най-добрият ми ден съм имал 71 долара. Това е само от един ден прихода. И както ви казах в предишно видео за YouTube, колко ще печелите от AdSense рекламките и от рекламките, които ви се показват на видеята, много зависи от вашето CPM. Ако отидете на Revenue, Playback Based CPM, може да видите, че
Осредненото за моят YouTube канал в момента е $8.46. Тук го има за дни. Всеки един ден виждате, че имам дни по 13, по 18, 19 почти CPM, имам други, които са по-ниски. И това зависи от темите, за които разговаряте във вашите видеа. CPM, това означава, най-грубо казано, колко долара ще ви платят за 1000 гледания на някои от вашите видеа. И ако отидем на статистиката за видеата, сега ще изберем да ни се покаже графа за приходи, Your Estimated Revenue. Ще изберем и графа за CPM-а, за който в момента говорихме, за да мога нагледно да ви покажа за какво става въпрос. Ето, например, видеото, което ми е направило най-много пари, работа от вкъщи, 5 метода за лесни пари, само то само по себе си ми е генерирало $630 за този целият период от време. Като виждате, че самото видео има почти 144 000 гледания. Това ми е най-гледаното видео. И в същото време CPM-а за това видео е $5.81. Ако разгледаме малко по-надолу видеото изтеглих всичките си пари от eToro, може да забележите, че само с 13 400 гледания то ми е направило $179. И това е защото, както виждате, неговото CPM е цели 23, почти 50 цента. Долара. Тоест повече от 4 пъти, почти 5 пъти повече ми плащат на 1000 гледания, когато говоря на такава тема. В случая темите за инвестиции, за финанси, за акции, за компании са много по-ценни за рекламодателите и затова ви плащат повече пари, когато вие говорите на такива теми, за разлика от в случая работа от къщи и методи за лесни пари. Ето, скролваме още надолу, друго видео, как да инвестирате в акции с eToro. Отново, CPM-а е 10.72, един от най-високите CPM-и, докато първото ми видео, напуснах работа, най-доброто решение в живота ми, CPM-а е само 3.83. Така че ако искате да правите хубави пари с AdSense и YouTube, вие трябва добре да обмисляте темите на разговор, които ще засягате във вашите видеа. В никакъв случай, обаче, темата не може да бъде на първо място. Тоест не трябва да разсъждавате само от тази гледна точка, да гоните високо CPM и да говорите само на такава тема. Трябва да си говорите на теми, които ви вълнуват, които ви интересуват и най-вече с които теми вие може да помагате да допринасяте за развитието на вашата аудитория, т.е. на вашите фенове. И относно това дали може да изкарвате хубави пари само с рекламките в YouTube, то аз смятам, че да, възможно е. Какво значи хубави пари като цяло? Под хубави пари имам това, че вие може да си изкарвате спокойно месец. Защото, както виждате, имам дни с 60 до 70 долара печалба на ден. Смятам, че е възможно вие да постигнете нива от порядъка на 30 и няколко 40 долара на ден, ако имате гледани видеа, ако темата на вашия канал също е ценна за рекламодателите, вие може да стигнете такива нива от по 30-40 долара печалби на ден, което ще ви донесе около 1000 и няколко долара на месец или грубо казано 2000 лева. А 2000 лева си е една много добра заплата. И в интерес на истината, ако нямате някакви амбиции да бъдете много успешен, да бъдете много богати, да правите страхотни пари, то с 2000 лева на месец вие може да бъдете много щастливи и най-вече много свободни и много независими. Защото няма да зависите от работното си място, няма да зависите от шефа си, няма да давате отчети на никой и най-вече ще се занимавате с това, което наистина харесвате и обичате. Има YouTube канали, говоря за чуждестранни канали, които само с AdSense приходи правят по 100 000 долара и нагоре на месец. Само с AdSense приходи правят по 100 000 долара печалби. И пак, вземете предвид това, че за всеки един YouTube канал
AdSense приходите са най-малкото перо. Тоест каналът, който води най-малко печалби и най-малко приходи на всеки един ютубър, на всеки един инфлуенсър. Тоест всички ютуб канали правят много повече от други допълнителни източници, като например спонсорирани видеа, най-различни договори, които могат да подписват с големи компании, да предлагат собствени продукти и услуги, да имат афилиейт линкове и да печелят от афилиейт комисиони. Така че ако един YouTube канал прави около 100 000 долара на месец с AdSense, то най-вероятно ще прави поне половин милион долара от най-различни други договорни и спонсорирани отношения. И последно, моят съвет, който много пъти съм засягал в моите видеа, е да се захванете много сериозно с някаква онлайн дейност, каквато и да е. Защото физическият бизнес в момента претърпява огромни трудности и най-важното, което е, че най-сериозното още не е дошло. Още март месец ви казах, че най-трудните моменти за бизнеса ще дойдат най-вероятно 2021 година, следващата година, след зимата на 2020 година. И онлайн бизнесът е най-малко засегнатия бранш, ако мога бранш изобщо да го нарека, спрямо всички останали. Виждате какво се случва с туризма, виждате какво се случва с абсолютно всеки един, било то голям, среден или малък бизнес в момента. Докато ако вие се занимавате с онлайн бизнес, може да се стоите вкъщи, независимо какви са положенията навън, какви са законите, дали има карантина, дали има пандемия, и да си заработвате едни страхотни пари. Ориентирайте се много сериозно към онлайн дейността, интересувайте се, за да може да разберете кой от всички онлайн бизнес модели най-много би ви допаднал, и просто започнете и действайте. Надявам се да съм ви дал стойност на информация. Не забравяйте да ударите един лайк, абонирайте се за канала и цъкнете малката камбанка, за да знаете всеки път, когато изкарам ново видео, и ще се видим само след 7 дена. Чао!